Павка, дай съвет как да си намеря първата работа като програмист. Много е зле положението, завършил съм почти софтуни. Много е зле положението, човек. В момента, само ще ви кажа на рождения ден на Павката, един човек, който много разбира от пазара на програмисти. Има ли някой, който следи по-изкъсно пазара за програмисти от него? Не, това му е работа. Човека, който най-добре разбира пазара за програмисти, казва, че работата е много зле и е много надолу. И ще продължи да бъде зле и надолу. В Америка компаниите съкращават до 60% от служителите в момента. Еми човек, то... В смисъл, мога да ти го обясня с три букви. А, да, с две. Не, с три. Ей! Не, GPT. Ама не, то не е само GPT, те и GitHub, как се казваш това на GitHub? Копайлата. Да, копайлата, копайле. Чай се пак да дадем някакъв legit съвет. В смисъл, осъзнаваш ли, че сме стигнали момента, в който компютрите сами кодат компютри? Да. Какво? Значи, пазара на програмисти наистина в момента е много лош и наистина много хора се уволняват от големите ентерпрайси. Потвори, даже чай мога гледаме, ма кое от всичките му е на Fireship едното видео. Дед показва, човек, Microsoft уволнили 20%, Google уволнили 30%, Amazon уволнили, такива някакви. И това са ти тех джайантите и това е първото стъпало от съкращенията. Смисъл, гарантирам ви, че в следващите 10 години, след 10 години, броя на активно заетите програмисти ще бъде една десета от това, което е в момента. Congratulations, you survived yet another year in the simulation. If you still have a job in tech, it means you survived massive layoffs, didn't get drafted into a war, and outsmarted the artificial intelligence that your boss wants to run. 2023 was the craziest year ever, but at the rate things are accelerating, it'll look like nothing compared to 2024. I care deeply about the future because I'm going to spend the rest of my life there, but the future ain't what it used to be. In today's video, we'll look at 10 trends in technology that you can take advantage of in 2024. Let's get started by looking at the health of the job market. At the beginning of 2024, Ние сме страшни късметли, че сме на по 30 години в този момент. Между другото, според мен няма по-добра възраст от 25-35 при такива брутални нововъведения внезапно. Човек, само забържи. Амазон 27 000 служителя тази година са уволнили. Google 12 000 за пазара на... Какво няма да ги уволняват? Човек. Защото хората не могат да разберат, че за работодателя си са само разход. Seven companies like Amazon, Google, and Microsoft. Not only did this flood the job market with more talent, but simultaneously, the number of open jobs declined by about 60% based on data from TrueUp.io. And that's been a 1-2 punch to the nuts for junior developers looking to get into the industry. Не, AI направи така, че да нямаш нужда от много девелопери, да мога да направиш всичко сам, деца вика. Нали, естествено, това не е вярно за големите компании, за аутсорсинга, но в крайна сметка аз в момента направих, за един месец ми е почти ми е готов продукта на ебати AI Tech Hardware Company-то в Computer Vision-а. Дето преди 4 години щеше голяма компания да го блъска минимум цяла година. Да. Голяма компания. Която разбира, аз даже и не разбирам. Да. Смисъл, от... летвата е много ниско в момента за всички. От тук идва проблема, защо има спад на търсенето. И отделно, че всички са много наплашени какво ще се случи с AI-а и всякакви проекти се замразяват, докато големите компании не излязат с нови продукти да видят реално новия гениален AI бизнес, дали има смисъл или ще го убият след един месец, както ChatGPT убиват бизнес през ден в момента. Така че сега тук беше тъжната новина, като съвет. Направи нещо, направи някакъв продукт, направи някакво решение, намери някаква индустрия, където е интересно, виж бизнеса на вашите, виж нещо около теб, реши някакъв проблем и оттам то ще тръгне. Почни да говориш с клиенти, защото ти ще нещо да го продаваш. Тая идея най-вероятно няма да стане, но почни да говориш с клиенти, говори с компаниите, т.е. демонстрирай се като експерт в индустрия, където потенциално има проблем и ти мога да го решиш. И много лесно мога влезеш тази индустрия. Буквално... Между другото, тук не съм съгласен с теб. Искам да предизвикам тезата ти. Според мен, никога не е било по-подходящо време от в момента да бъдеш не експерт в дадена сфера, Jack of all trades. Точно. Направи, покажи. Значи, в смисъл, ти трябва да имаш много високо personal value и да имаш много умения, за които можеш да се грижиш. Не се изказах правилно, значи. Давам примера с себе си. Защото ти казах да бъде експерт. Стой. Така. Той е програмист, момчето. Така. Под експерт, какво имах пред... Почнах да правя дрехи, човек. Почнах да правя нещо за фешен индустрията. Аз показвам експертиза в фешен индустрия. Че съм експерт по фешен, нали? Както мога да се представиш, не съм, нямам никакъв стил в живота. Но, ако аз съм... Добре, давам ти го така.
Какъв е шансът да ме наемат? Здравей, Пресли, аз съм джуниор програмист, завършил софтуни, наеми ме. Е, там е вратата. Така. Ти обаче си Теодор Андрус, там някой си. Здравей, Пресли. Аз между другото се занимавам с програмиране, но всъщност в момента реших много интересен проблем в твоята индустрия. Ще ми е интересно да си поговорим, да видим дали на вас вие го нямате този проблем. Е, така съм го решил този проблем. Най-вероятно е по-много пъти, не ме интересува. Но аз видях тези проблеми във вашата индустрия и смятам, че еди си какво се направи и мога да го направим по този начин. И всъщност знам си какво. И тези хора... Това ще струва на голямата ми компания само 25K на година. Вау! Дори да ти не ми купувай продукта, ти се запознаваш с мен и аз ти кам, бич, аз съм техничар. И имам решение. Който обаче му е интерес на твоята индустрия. И съответно, на всичките тия, те нищо, че не са в тех индустрия, на тях не трябва техничари. Да, точно това е моята теза, че ти в момента трябва да имаш един минимум, който трябва да покриваш от качества. Точно това е. Тоест, намери си индустрия, която е извън IT-то, където имаш някакъв интерес. Направи някакво решение в тази индустрия, колкото и да е примитивно, да решава някакъв скапан проблем. Отиди и си говори с хора от тази индустрия, пич, знаеш ли, че аз имам такова решение, те ще кажат, от това не ми трябва, от това нямаме такъв проблем даже, но ти ще влезеш в тази индустрия, те ще се запознаят с теб и всъщност ти им ставаш поинта в контакт, като те имат техникал проблем. И най-вероятно те имат техникал проблем и най-вероятно те ще кажат, абе пич, защо не дойдеш в моята компания, нищо, че няма да правиш AI за Amazon, ама ще правиш сайтовете на голям e-commerce магазини, ще оправиш recommendation системи, AI за recommendation и отдолу и ще бъде пак интерес и пак ще има много, много хляба в това нещо и всъщност ти ставаш хипер уникален по този начин, защото нали сметни колко програмисти има в България и колко програмисти има в България, които разбират от металургия, се влияват в металургичната индустрия и правят технически решения за металургия. Ма то, между другото, social media е абсолютно същото нещо. Може да правиш всичко плюс social media. По същия начин, по който може да правиш всичко плюс tech, плюс coding, всякакви такива работи. No. One, we have people working multiple full-time jobs simultaneously thanks to remote work, and you can land these jobs by simply taking a 100-second bootcamp. But today, things look a lot different. Managers are still 100-second bootcamp. Desperately trying to get... Come to the office, we have free coffee and ping-pong tables. Let's crush those KPIs, teamwork. Петилетката за 4 години. People back into the office, and you can find all kinds of anecdotes on Reddit about how brutal the job market is right now. It's been a rough year, but there is some hope. If we look closely at the chart, you'll notice that job openings are up 13.8% from earlier this year, and all the big FANG companies have unfrozen their hiring freezes, although there aren't nearly as many open jobs as there used to be. So I'd be cautiously optimistic about an improving job market going into 2024. Аз не съм просто твърде на технологията за мен, хора. But a lot of that depends. И то тъпото е, че технологията се менажира сама. Тебе не ти трябва човек, който да менажира технологията. Трябва ти само да управлява и да. Да.